Христос възкръсна! Отново се поздравяваме с този поздрав и това е за последен път, защото следващата неделя е Пентекоста и свършва този период, в който ние по традиция се поздравяваме с този поздрав. Но Христовото възкресение е една вечна реалност и ние се радваме, че днес, отново в неделния ден, можем да бъдем заедно, макар и не на едно място, и да празнуваме възкресението на нашия Господ. Да имаме богослужение, да го славим, да го пеем, да му се молим и да слушаме Неговото Слово. И ще започнем нашето богослужение с думи от Псалом 68. Да се надигне Бог и да се разпръснат враговете му. И нека да бягат от лицето му онези, които го мразят. Разнеси ги, както дим се разнася. Както восък се топи от огън, така да загинат нечестивите пред лицето на Бога, а благочестивите да се зарадват, да се развеселят пред лицето на Бога и да възтържествуват с радост. Пейте на Господа, възхвалявайте името Му, превъзнасяйте онзи, който шества в небесата. Името Му е Господ, радвайте се пред лицето Му. Бог е баща на сираци и защитник на вдовици в святото си жилище. Бог настанява в семейство самотните, освобождава затворниците, а възставащите срещу Неговата воля оставя в пуста земя. Боже, когато Ти предвождаше своя народ, шествайки през пустинята, земята се тресеше, дори небесата се изливаха пред лицето на Бога, на този Синай, който се тресеше пред Бога, Бога на Израил. Боже, Ти оставяш да падне изобилен дъжд върху Твоето наследство. И когато то изнемогваше, подкрепеше го. Ще дойдат велможи от Египет. Хус ще простре ръце към Бога. Земни царства, пейте на Бога, възпявайте Господа, който шества по небето по пра-старите небеса. Ето, Той изпраща своя глас, мощния си глас. Прославете силата на Бога. Неговото величие е над Израил. Неговото могъщество е над облаците. Нека сега да хвалим Бога, защото Той заслужава да го възвеличим. Oh, yeah.
Святи Господи, ние ти благодарим за тази възможност да бъдем събрани в Твоето име. Макар да не сме физически заедно, ние сме заедно в Твоя дух, защото ти присъстваш навсякъде, където един от нас се намира. И ние те молим, Господи, тази сутрин ти да бъдеш с нас и ти да ни говориш. И те молим Твоя дух да бъде между нас и да действа. Боже, ти знаеш всеки един от нас. Ти познаваш слабостите ни. Ти познаваш и дарбите и талантите, които си ни дал. Господи, ние изповядваме сега нашата слабост и те молим да ни простиш греховете и да ни очистиш от всяка неправда. Господи, ние ти благодарим за дарбите и талантите, които си ни дал и ти молим за действието на Твоя дух, така че всеки един от нас да може по най-добрия начин да ти служи. Всеки един от нас да отдаде себе си за Тебе, защото само така можем да спечелим живота си, само така можем да имаме един пълноценен и изобилен живот, ако служим на Тебе, нашия Създател, който ни обича съвършенно и има съвършен план за всеки един от нас. Молим Те, благослови нашите семейства и всички близки, които споменаваме в молитвите си. Молим Те да благословиш нашите братя и сестри, които се събират и имат богослужение на живо или онлайн, на други места в града ни, в страната ни и по целия свят. Господи, оставяме се сега в Твоите ръце. Славим Те, величаем Те, благодарим Ти и Ти пеем. Защото Ти заслужаваш да Ти пеем и да Ти прославим. Защото сърцата ни преливат от радост на тази възможност да бъдем в общение с Тебе. Да бъде слава на името Ти. Молим се за всичко в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Thank you.
сега да се помолим с молитва за просветление. Господи, отвори сърцата и умовете ни чрез силата на Святия си Дух, така че докато писанията се четат и Твоето Слово се проповядва, ние да чуем с радост това, което Ти ни казваш днес. Амин. Първият прочит от апостолските писания е от книгата Деяния на апостолите, първа глава от 6 до 14 стих. А събралите се го попитаха: Господи, дойде ли времето да възстановиш царството на Израил? Той им рече: не се пада на вас да знаете времето или часа, които Отец е определил чрез своята власт. Но вие ще получите сила, когато слезе върху вас Святия Дух, и ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и в цяла Юдея, и в Самария, и чак до края на земята. И като каза това, докато те все още го гледаха, той се издигна нагоре и облак го скри от очите им. И както се взираха към небето, докато той се издигаше, ето пред тях застанаха двама души в бели дрехи и рекоха: Галилейци, какво стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде по същия начин, както го видяхте да отива на небето. Тогава те се върнаха в Йерусалим от планината, наречена Елеон, която се намира близо до Йерусалим на един съботен път, разстояние. И като дойдоха, качиха се в горната стая, където отсядаха. Петър и Яков, Йоан и Андрей, Филип и Тома, Бартоломей и Матей, Яков Алфеев и Симон Зелота и Юда Яковов. Те всички в единомислие прекарваха усърдна молитва заедно с някои жени, с Мария, майката на Исус, и с неговите братя. Амин. И вторият прочит от апостолските писания е от първото съборно послание на апостол Петър, четвърта глава от 12 до 14 стих и пета глава от 6 до 11. Възлюбени, не се учудвайте на огненото бедствие, изпратено за ваше изпитание, сякаш е станало нещо неочаквано за вас. Напротив, доколкото споделяте страданията на Христос, радвайте се, за да бъдете преизпълнени с радост и когато се яви Неговата слава. Ако ви оскърбяват заради Христовото име, блажени сте, защото духът на славата и силата, Божия дух почива върху вас. Затова смирете се под крепката Божия ръка, за да ви въздигне в избраното от Него време. Възложете на Него всичките си грижи, защото Той се грижи за вас. Бъдете трезви, бъдете внимателни, защото вашият противник дяволът, като ревящ лъв, обикаля и търси кого да погълне. Застанете против него с твърда вяра, като знаете, че същите страдания сполетяват и братята ви по света. А Бог, даряващ всяка благодат, който чрез Исус Христос ви е призвал да споделите вечната му слава, след кратките ви изпитания, сам ще ви вдигне, ще ви укрепи, ще ви направи твърди и непоколебими. Негови са славата и мощта за вечни времена. Амин. Очи на Си Духът ми в тебе.
прочита от Евангелието днес е от Евангелието от Йоан, 17 глава, от 1 до 11 стих. Нека да се изправим. Исус изрече всичко това, веднага вдигна очи към небето и каза: Отче, дойде часът, прослави сина си, за да ти прослави и сина ти, според властта, която си му дал от всяка плът, за да даде вечен живот на всички, които си му дал. А вечен живот е това, да познаят тебе единствения истински Бог и пратения от тебе Исус Христос. Аз те прославих на земята и извърших делото, което ми бе възложено да изпълня. А сега прослави ме ти, Отче, от тебе самия със славата, която имах от тебе преди да съществува светът. Открих твоето име на хората, които си ми дал от света. Те бяха твои и ти ми ги даде и спазиха твоето слово. Сега разбраха, че всичко, което си ми дал, е от тебе, защото им предадох словата, които ти ми даде, и те приеха и разбраха наистина, че съм излязал от тебе и повярваха, че ти си ме изпратил. Аз се моля за тях. Не за света се моля, а за тези, които си ми дал, защото са твои. И всичко мое и твое, и твоето мое, и се прославих чрез тях. Не съм вече в света, но те са в света. А аз идвам при тебе, Отче. Отче святи, опази ги чрез своето име, тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме ние. Когато бях с тях, аз ги пазих чрез твоето име. Тези, които си ми дал, опазих и никой от тях не погина, освен сина на погибелта, за да се сбъдне писанието. А сега идвам при тебе и казвам това, докато съм на света, за да имат у себе си пълна моята радост. Аз им предадох твоето слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Те не са от света, както и аз не съм от света. Освети ги чрез своята истина. Твоето слово е истина. Както ти изпрати мене в света, така и аз изпратих тях в света. И за тях аз посвещавам себе си, за да бъдат те осветени чрез истината. Това е Божието слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа. Амин. Прочета ви малко по-дълъг текст, не само до 11, но до 19 стих, понеже ще разсъждавам върху този текст по време на проповедта. Много често, когато нещо завършва, краят му е същевременно и начало на нещо ново. Днес е последния ден на май, но утре започва нов месец. Днес е последното ни онлайн богослужение, но следващата неделя ще бъде първото ни след дълго време богослужение, в което сме събрани заедно в Божия дом. Това се случва постоянно в живота и всеки от нас може да даде много такива примери. Един подобен пример, например, е за човек, който завършва своето образование. Краят на учението за него обикновено означава, че той е готов да започне да работи, да приложи на практика това, което е научил. През тази седмица, която измина, в четвъртък ние празнувахме Възнесение Христово. Тези от вас, които са гледали онлайн библейския урок, знаят, че той беше посветен на
описанието на това събитие в Евангелията на Марко и Лука. Възнесението е последното събитие от земния живот на нашия Господ Исус Христос. Той е завършек на цялата евангелска история, която започва с въплощението на Исус Христос, т.е. как Бог, Син, идва на земята и стана човек и завършва с това как Той се възнася отново на небесата, след като е извършил волята на Бог Отец и е прославен от Него и е издигнат отново над всяка земна сила и власт от дясно на Божия престол. Но същевременно това събитие, възнесението на Исус Христос е и начало на апостолската история, която евангелистът Лука разказва в своята втора книга «Деяния на апостолите». 40 дни след възкресението Исус Христос се явявал многократно на учениците си, разяснявал им Царството Божие, отварял ума им, за да разберат Светото Писание. На 40-я ден от възкресението Той се явил на своите ученици за последен път. Както обикновено апостолите били в молитва, в очакване на Божието обещание да се изпълни. Както били събрани, Христос се явил сред тях, беседвал с тях и ги извел от града на Елеонската планина. Някои ученици още не разбирали, че Царството Божие не е от този свят. Те си помислили, че Христос ги е извел на това високо място, на това специално място, за да им обяви своето земно царство, Израилското царство. На тях Господ обяснил, че хората не бива да се ръководят от своите лични, корисни сметки и очаквания, че те лесно могат да се заблудят по този начин, а те трябва да следват Божия промисъл. Не се пада на вас да знаете времето или часа, които Отец е определил чрез своята власт. Мисля, че тези напътствия на Исус към учениците се отнасят и за нас, и за днес. Не е наша работа да се занимаваме с това, кога точно ще дойде Господ отново. Затова и Господ не само смъмрил учениците, че не е за тях да знаят кога точно ще бъде второто му идване и окончателното установяване на царството, но вместо това Той им казва в какво се състои тяхната работа. За какво преди всичко и най-вече те трябва да мислят и да се грижат. Но вие ще получите сила, когато слезе върху вас Светия Дух и ще ми бъдете свидетели в Йерусалим и в цяла Юдея и в Самария и чак до края на земята. Тяхната работа, тяхното предназначение били да бъдат свидетели за Господ Исус Христос. Те ще ли да получат сила и способност за това от Светия Дух и да започнат свидетелството си от Йерусалим, след това в неговите околности, след това в Самария и след това по-нататък и по-нататък, чак до края, до краищата на земята. Възнесението се случва на Елеонския хълм. На същото място, според писанието, се случват и други две много важни събития. Там, с големи душевни страдания,
и до кървава пот се молим нашия Господ преди кръстната си смърт. И също там Той е произнесъл изкупителната си първосвещеническа молитва, за която четахме в 17 глава на Йоан. На тази молитва ще се спрем днес по-подробно. Исус се моли на глас пред учениците си, моли се за тях и за своята църква. Целта му е да ги утеши и да ги възвеси. Той се моли първо за себе си, за сила да осъществи до край мисията си и да прославя Отца, като даде вечен живот на всички, които Отец му е поверил. После се моли за своите ученици. Бог да опази вярата им в себе си, да ги опази от световното зло и да ги освети със своята истина. Накрая Господ се моли за всички вярващи да бъдат едно в любовта, така както са едно Бог Отец и Бог Син, и да вземат участие в славата на Исус Христос, Своя Изкупител. Докато чакали идването на обещания Свети Дух на Петдесетница, учениците пребъдвали в молитва и размишлявали за поръчението, което им поставил Исус. Той им казал да бъдат свидетели за Него. И им казал, че Светия Дух ще им даде сили за това свидетелство. Но когато четем това днес, ние си даваме сметка, че това не е просто една задача на апостолите. Защото от начина, по който апостолите ще изпълнят Божията поръка, зависи бъдещето. Зависи съдбата на цялата църква през всички векове до второто идване на Христос. Защото една от характеристиките на Христовата църква е, че тя е апостолска, което означава вярна на заветите на апостолите. Значи ние като християни и като част от Христовата църква трябва да следваме апостолите в начина на живот и служение. Но как апостолите решили тази задача и как Духът ги води в това? В 14 глава на Евангелието от Йоан, 26 стих, Христос казва на учениците си: а Утешителят, Светият Дух, когато Отец е изпратил в Мое име, Той ще ги научи на всичко. Когато Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомня всичко, което съм ви говорил. Светият Дух щял да им напомня всичко, което Исус е казвал. И едно от нещата, които със сигурност Духът им е напомнил, е именно тази първосвещеническа молитва. Той е напомнил на апостолите и специално на апостол Йоан, за да може той да я запише в своето Евангелие. Но той е напомнил на всички апостоли, а след това и на всяко следващо поколение от вярващи. Защото в нея Исус се моли за четири благословения, с които Отец да снабди Неговите ученици във времето на Неговото отсъствие, т.е. във времето между първото и второто му идване, времето в което живеем и ние. Първо, Исус се моли на Отец да пази учениците. Не съм вече в света, но те са в света, а аз идвам при Тебе, Отче Свети, опази ги чрез Своето име, тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме ние. Когато бях с тях, аз ги пазих чрез Твоето име. Тези, които си ми дал, опазих
и никой от тях не погина, освен сина на гибелта, за да се сбъдне писанието. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Това е необходимо, защото учениците ще бъдат изправени пред две страшни опасности. Света и Сатана. Светът мрази християните, защото инстинктивно усеща, че те не му принадлежат. И по тази причина и по този начин го осъждат. Осъждат света. Вторият враг, Сатана, е често подценяван, но реален. Макар и победен от Исус на кръста, той е като ранен звяр и иска с последните си сили да направи колкото може повече зло. Апостол Петър го нарича ревящ лъв. Начинът, който Исус очаква и за това се моли учениците да се справят с тези опасности, е чрез Божието име. Името на Бога всъщност е изява на Неговата същност, на Неговата природа. В Стария Завет Бог се представя на Израел с най-различни имена и във всяко едно от тези имена се разкрива по нещо важно за Неговата природа. Така че чрез имената на Бога ние разбираме Неговата природа, Неговите атрибути, както се използва този термин в богословието. Исус дава на учениците едно напълно ново разбиране за Бога. В Исус те познават Бога по един нов начин, невъзможен преди това. Тоест, в известен смисъл Исус дава едно ново име на Бога. И точно това откровение на Исус за Бога е което ще крепи и ще пази учениците. В Неговото име те ще бъдат пазени от всички набези на света и на лукавия. Това ще рече, че истината за Бога, която Исус им е разкрил, ще определя разбиранията им за всичко в света, ще направлява техния живот и тяхното поведение. Второ, Исус се моли за учениците си да бъдат сплотени. Не съм вече в света, но те са в света. Аз идвам при тебе, Отче Свети. Упази ги чрез своето име. Тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме ние. Ако пребъдват в Неговото име, т.е. ако живеят според Исусовото откровение за Бога, те наистина ще бъдат сплотени или единни. И това единство следва образец на единството между Бог Отец и Бог Син. И затова то е много по-здраво от обичайното приятелство. Това единство е и главното оръжие, което учениците имат и с което ще могат да се противопоставят на света и на лукавия. Единството на вярващите, единството на Христовата църква е това, което я пази през вековете. Единство, което е по образеца на това между Отца и Сина. На трето място Исус се моли учениците да се радват. Аз сега идвам при тебе и казвам това, докато съм в света, за да имат у себе си пълна моята радост. Радостта тук е моята, т.е. на Господ Исус. Съвсем скоро на Него предстоят предателство, изоставяне, хули, бичуване и кръст на смърт. Но нищо от това не може да помрачи радостта му от това, че той е извършил успешно волята на Отца. И че отвъд смъртта му предстои възкресение, победа над смъртта и над лукавия.
Тази радост е непреходна и ако тя се предаде и на учениците му, понеже неговата победа е и тяхна победа, те ще имат сили да се справят с кратките мъки и скръб в света чрез радостта на царството, което вече се е установило между тях и в сърцата им. Все още не се е установило напълно в света, но то се е установило вече в общността на вярващите, в църквата и в сърцето на всеки един вярващ. Исус се моли на четвърто място учениците да бъдат осветени. Освети ги чрез своята истина. Твоето слово е истина. Както ти изпрати мене в света, така и аз изпратих тях в света. И за тях аз посвещавам себе си, за да бъдат и те осветени чрез истината. Макар че светът е място пълно с опасности, той не иска те да го напуснат. Те трябва да изпълнят в света важна задача. Както ти изпрати мене в света, така и аз изпратих тях в света. Освещението не става чрез отделяне от света, а в света. Защото целта е самият свят да бъде променен и осветен. Самата светска култура да бъде евангелизирана. Те са в света не за себе си. Или не само за себе си. Защото освещавайки себе си, те освещават света. И освещавайки света, те освещават себе си. Ако ние сме част от апостолската църква, ние сме призовани да следваме апостолите в техния начин на живот, в тяхното посвещение, което стига до мъченичество. Ако сме честни, ще признаем, че сме далече от този образец. Ще признаем, че нямаме от себе си, сами по себе си нямаме сили за това. Но спокойно, Бог има лек за този проблем. Той има начин да се прослави и да прояви своята сила в нашата немощ. По един съвършен начин. Има надежда, защото Светия Дух е в нас и ни напомня всичко, което Исус е говорил и правил. Той е с нас да ни учи на всяка истина. Той ни пази от света и от лукавия. Той ни сплотява в едно неразрушимо единство. Сигурността, която имаме в Него и благодатното общение с братята и сестрите е това, което ни носи радост, която е непреходна. А всички тези ресурси ни осигуряват най-необходимото, всичко необходимо, за да напредваме в пътя на освещение и освещавайки себе си, да освещаваме и света около нас. Нека Бог да ни благослови. Ние да помним тази първосвещеническа молитва на нашия Господ Исус Христос, в която Той се моли за нас. И Той се моли за това Бог да ни осигури всичко необходимо. И ако Исус Христос се моли за това, няма ли Бог Отец да чуе молитвата му и да отговори според своето богатство в слава, в слава? Няма ли да ни даде повече от това, за което дори можем да мечтаем? Нека Бог да ни благослови. Нека сега да се помолим за заступническа молитва. Небесни Отче, ние ти благодарим, че изпрати Своя Син Исус Христос, който ни откри Твоята истинска същност.
Благодарим Ти, че Ти промисли за това Твоя Дух да бъде изпратен в точния момент и Той да пребъдва с нас и в нас, така че ние да помним всичко, което е необходимо да помним, за да бъде нашата вяра просветена, изобилна, за да бъде твърда и за да бъдем добри свидетели за Тебе в този свят. Господи, ние Те молим сега да благословиш всеки един от членовете и приятелите на Методистката църква в Шумен. Ние Те молим, Господи, да снабдиш нуждите на всеки един. И знаеш кой от какво се нуждае. Молим Те за възрастните и болни наши сестри и братя. Ние Те благодарим за всички тези години и живот, които Ти си им дал. Благодарим Те, че те са в вярата и Те молим да ги укрепиш, за да устоят до края в вярата. Молим Те, Господи, да им дадеш здраве и сили, за да могат до края на дните си, до последния си ден, да Ти служат и да имат в себе си Твоята радост. Ние Те молим, Господи, за тези от нас, които преминават през различни трудности, свързани с тази икономическа криза, в която навлизаме заради епидемията и пандемията. Ние Те молим за тези, които са загубили работата си или работата им е намалява и имат проблеми. Молим Ти, Господи, да им помогнеш да намерят разрешение на своите проблеми и да се погрижиш за техните нужди. Ние Те молим, Господи, сега и за тези, които са заразени от този вирус, да ги пазиш и да ги изцелиш, Господи. Ние Те молим, Господи, и за семействата на тези, които са загубили живота си и за техните близки, да ги утешаваш, Господи. Ние Те молим да спреш разпространението на този вирус и ние Ти благодарим за това, че то намалява и за това, че ние ще можем отново да се събираме заедно с нашите братя и сестри. Дай ни мъдрост, Господи, за да го правим по един разумен начин. Ние Ти благодарим за всички тези уроци, които можахме да научим през това време на карантина и на противоепидемични мерки. Помогни ни, Господи, да помним тези уроци и да живеем според мъдростта, която Ти ни даваш. Благодарим Ти, че Святия Дух винаги е с нас и ни напомня Твоите истини. Ние Ти молим, Господи, сега да благословиш нашия народ и управниците, да им даваш мъдрост и страх от Тебе и да бъдат загрижени повече за другите, отколкото за себе си. Молим Те да им даваш мъдрост, така че да вземат правилни решения за справянето с икономическата криза, правилни решения за излизането от това извънредно положение по един добър начин. Ние Ти молим и за водачите на другите страни и за тези, от които зависи бъдещето на света, които имат силно влияние и власт, и на тях да дадеш мъдрост и страх от Тебе. Ние се оставяме сега в Твоите ръце, Господи, заедно с нашите близки и приятели, колеги, роднини, съседи. Всички сме в Твоята ръка, Господи. Помогни ни да го осъзнаваме и да разчитаме на Тебе. Да се допитваме до Тебе и от Твоята воля да се ръководим в нашия живот. Слава да бъде на името Ти. В името на Отца, Сина и Святия Дух се молим. Амин. И сега е времето за съобщенията. Най-важното съобщение е, че вчера имаше заседание на Централното ръководство на Методистката църква.
църква в България. И сега аз ще ви прочета решението, което беше взето на това заседание. То е публикувано и в интернет страницата на Методистката църква в България, също и в Фейсбук страницата на Методистката църква в България. Аз го споделих и в Фейсбук страницата на нашата църква, на Шуменската църква. Но сега ще ви го и прочета. На 30 май 2020 година от 10 часа се проведе заседание на Централното ръководство на Евангелската методистка епископална църква в България в следния състав. Суперинтендант Даниел Топалски, председател, пастор Ивайло Иванов, секретар, пастор Михаил Стефанов и Любен Попов. След като взе предвид епидемичната обстановка в страната и предписаните от министъра на здравеопазването противоепидемични мерки за закритите обществени места, към които се отнасят и молитвените домове, Централното ръководство взе решение за възобновяване на публичните богослужения от 7 юни, Петдесетница. Местните църкви трябва да прилагат следните противоепидемични мерки. Първо, спазване на дистанция най-малко 1 метър и половина между участниците в богослуженията. Второ, осигуряване на дезинфектант за ръце на входа на църковните сгради. Трето, създаване на организация на входа с цел спазване на дистанция и носене на предпазна маска. Четвърто, всички посетители на църковните сгради са длъжни да носят защитна предпазна маска за еднократна или многократна употреба. Не се допускат посетители без предпазни маски. Пето, не се допускат лица с прояви на остри респираторни заболявания, повишена температура, кашлица, хрема и други. Шесто, поставяне на видно място на информационни табели за задължителното спазване на физическа дистанция, хигиена на ръцете и носене на защитна маска при посещението на църковната сграда. Седмо, след приключване на богослуженията не се допуска струпване на хора в богослужебните помещения или фоайетата на църковните сгради. Извършва се задължителна дезинфекция на помещенията и всички критични точки в тях. Всички повърхности, свързани с поток от хора, както и често докосваните повърхности. Необходимо е да се избере дезинфектант с вирусоцидно действие, който постига ефективност при кратко време на въздействие до 15 минути. 8 точка. Когато големината на богослужебната зала не позволява богослужението да участват всички желаещи, местната църква трябва да осигури провеждането на повече от едно богослужение или да организира такова открито, ако условията допускат това. В този случай пасторите на местните църкви уведомяват пастора ръководещ църковния окръг и суперинтенданта за новата организация на богослужението. Девето, ако местните църкви не могат да осигурят възобновяване на богослуженията от 7 юни при спазване на мерките, от първа до седма точка, богослуженията се възобновяват, когато църквата е в състояние да организира тяхното прилагане. В този случай пастора на местната църква трябва да уведоми суперинтенданта за датата на възобновяване на богослуженията. Второ римско, не се възобновяват до ново решение на централното ръководство всички останали събирания в църковните сгради. Молитвени събирания, библейски часове, неделни училища, женски събирания и малки групи. При възможност те да се провеждат онлайн.
решение на централното ръководство да бъде доведено до знанието на всички пастори и местни църкви, контролът за прилагане на предвидените противоепидемични мерки се възлага на суперинтенданта и пасторите, ръководещи църковните образи. Това е решението на централното ръководство. Това означава, че следващата неделя ще имаме богослужение тук в църковната сграда. Моля всички, които се чувстват добре и са здрави, да заповядат, ако някой има температура или има някакви други симптоми, хрема, кашлица, болки в гърлото или каквото и да е друго, моля ви, останете си вкъщи. Всички, които дойдат на богослужение, моля да си носят маски и трябва да бъдат през цялото време, по време на богослужението с маски. На входа на църквата, на входа на църковната зала ще има дезинфектант за ръце, от който ще се сложите и ще заемете своите места в залата, като столовете ще бъдат така разположени, че ще има разстояние от 1,5 метра между тях, за да бъде спазено изискването в решението. При тези условия следващата неделя ще се видим. Библейските уроци за сега приключиха. Последният библейски урок, който видяхте, имахте възможност да гледате онлайн в четвъртък, беше последен за този сезон. През юни, юли и август ще има ваканция за библейските уроци. Но вие можете да гледате в YouTube или в Facebook страницата на Методистката църква в Шумен. Нашите богослужения и библейски уроци, които са записани там, защото записите се стоят, тези, които не са ги гледали, имат възможност да ги гледат и през следващите дни и седмици, когато имат свободно и удобно време за това. Така че пожелавам ви успешна седмица и още едно съобщение. В понеделник, на 1 юни, започваме лятната занималня. Така че молете се и за това всичко да бъде наред, да дойдат отново децата и да се справим по един добър начин с предоставянето на тази услуга, от която обществото въобще има нужда и ние имаме възможност да я предоставим. Нека да се изправим за благословението. А Бог даряващ всяка благодат, който чрез Исус Христос ви е призовал да споделите вечната му слава, след кратките ви изпитания сам ще ви вдигне, ще ви укрепи, ще ви направи твърди и непокорни.